Като са си правили целият този труд, да освояват нещо толкова сложно и специфично. За какво им е тая работа? Ами всъщност причината е в това, че те са избрали да водят този начин на живот, защото през нощта има много по-малко естествени врагове, както чухте, совите са едни от малкото естествени врагове на прилепците. Също така, през нощта няма толкова огромна конкуренция, както през деня всичките тия птици, които ядат насекоми. И накрая, през нощта има много повече насекоми, отколкото през деня. Ето тук може да видите всъщност как прилепчето си висеше и сонираше наоколо. Какво представлява ехолокацията? Просто един писък, един вик. Само че и дава също така от ларингса на прилепите, както при нас. Обаче техният ларингс е много по-сложно устроен, много по-фин и добре регулиран от мозъчните центрове. Когато издаде своя вик, той се образува звукова вълна. И звуковата вълна отива в пространството. Обаче, една малка подробност, този звук е много висок. Той е над прага на нашата... Ние не можем да го чуем. Пика при Бехштайн, при миозис Бехштайн е 45 кГц. Когато звуковата вълна среща препятствие, мушичка, както това хубаво коматче, което виждате, тя се връща обратно. Когато прилепът чува, разбира, че пред него има някаква плячка, излита. Започва